Красивите дами не се ли комплексираха прекалено много според теб? В това да се покажат в най-перфектната си форма, визия, ако щеш, страна? За една жена, както сега и преди, това е една много тежка корона да е красива и да е оценявана като красива, защото тя приема този образ, че наистина е красива и във всеки момент, дори когато, знаете, всеки си има моменти, в които не е на 100% в пълния си блясък и енергия, но те знаят, че хората очакват от тях, искат да са красиви и те винаги следват този образ. И за такива жени е както трудно да го поддържат в ежедневието, така е трудно и да остаряват. И има такива примери не само за българките, и за много, знаете, чуждестранни звезди, които са били секс символи, много красиви жени, колко им е било трудно да остаряват. Някои прекаляват с пластичните операции именно заради това.